Мост от лежанка. Заставаме така, че лопатките и тилът ни да са облегнати на скамейката. Краката ни сочат леко напред и са сгънати в колената. Колената и пръстите на краката сочат страни. Слагаме щангата на бедрата си. Гледаме нагоре. И започваме движението, като се спускаме надолу, като при това лопатките и врата едновременно ги отлепяме от лежанката. Повдигаме таза нагоре, като издишваме и в пиковия момент допълнително напрягаме мускулите на дупето и задържаме за около секунда. Стараем се да се спускаме възможно по-надолу, при това колената да не ги събираме едно в друго, напротив да се опитваме при повдигането на таза допълнително да ги разтворим в страни, така че те да сочат в посока пръстите на краката. Обърнете внимание на тази забележка. Колкото по-встрани се опитвате да разтворите колената, толкова по-добре ще почувствате напрежението в седалищните мускули.